Ученици, пролетта се преминява, цвят и листи се накича, през лято плод отглежда, клони тежки се привеждат, а на есен се прощава с шарената си премяна. Жълто-златна наметка, кой посреща зимата? Дървото. Точно така. А какво е дървото? То е растение. Да. И нека сега да си припомним от миналия час. Как се хранят те? Как се хранят растенията? Точно така. Те сами образуват хранителните си вещества. А от какво се нуждаят, за да се приготвят храната те? Правилно, от светлина, въздух и вода. И последно, защо според вас са важни за животните и хората? Да, точно така. Те са важни, защото дават храна и кислород. Сега, днес ние с вас ще научим и как се хранят животните. Отворете си учебника на страница 30 и запишете заглавие Хранене на животните. Така. Животните, за разлика от растенията, те не могат да произвеждат сами хранителните си вещества. Те се хранят с растения или с други животни. Според начина на хранене, те са 3 вида. И днес ще разгледаме растителноядни, месни и всеядни животни. Запишете първа точка, кои животни са растителноядни. Растителноядните животни се хранят с плодове, семена, листа и корени на растенията. И тук може да видите един представител, катеричката. Ще можете ли да познаете и следващите животни и с какво се хранят? Пчелата, точно така. Тя се храни с нектар от цветовете на растенията. И тук виждаме козичка и сърна. Те са тревопасни животни и се хранят с трева и листа. Сега, имате 2 минути време. Пишете по едно растителноядно животно в тетрадката и вашето другарче по чин трябва да го разпознае. Готови ли сте? Нека да преминем към следващата точка. Кои животни са месоядни? Запишете в тетрадките. Животните, които се хранят с месо, те се наричат месоядни или хищници. Тук може да видите лисицата и тигъра като пример. Нека да разпознаем заедно и следващите. Вълк, хиена, сокол и лъвица. Сега, подготвила съм ви едни листчета с твърдения за храненето на животни. Някои от вас ще си изтеглят по едно и ще отговорят дали твърдението е вярно или грешно. Първото твърдение. Вълкът се храни с месо. Вярно, точно така. Кравата се храни с трева. Точно така. И това твърдение е вярно. Заекът се храни с месо. Не е вярно. Орелът се храни с растения. Това също не е вярно, а грешно. Козата се храни само с трева. Вярно. И лисицата се храни с месо и растения. Грешно е. Лисицата се храни само с месо. Така. Справихте се чудесно до тук. Сега да преминем към третата и последна точка. Кои животни са всеядни? Някои животни използват и растителна и животинска храна и затова те се наричат всеядни. И тук може да видите
Таралежа, той е всеядно животно. Точно така. Кокошката, прасето и мечката. Така. Сега съм ви подготвила една игра. Имате всяка кутийка едно различно животно. Вие трябва да разпознаете от кой вид е. Точно е? Не съм. Точно така. Мечката. Точно така. Всеядно. Кокошката. Казахме, че е всеядно животно също. С номер 11. Какво животно? Месоядно точно. Прасето. Отново е всеядно. Е пчеличката. Тя е растително ядно. Тата. Точно така. Тя е месоядно, тя е хищник. Правилно. Отново растителноядно животно. Всеядно животно е таралежът, точно така. Катиличката. За нея казахме, че е растителноядно животно. Работа. Точно. Тя е растителноядно животно. Яде трева. Последната кутийка. Вълкът. Той е хил. Чудесно се справихте. Сега, за самостоятелна работа ще направите и първа задача от страница 17 в учебната тетрадка. И ще проверим заедно. Готови ли сте? Започваме. Вълкът къде ще отиде? В коя табличка? При месоядните. Точно така. Кравата? При растителноядните. Козата? Растителноядните животни. Заекът? Така. Помощ от другарче. Растителноядно. Лисицата. Месоядно животно. Гарва отива в табличката за всеядни животни. Сърната. Растителноядни. Мечка. Къде е мечката? В
всеядно, точно така. Кон. Кон е тревопасно. Отива в първата табличка. Растителноядни животни. Мишката при всеядните. Таралежът също при всеядните. Змията. Табличка да не са всеядни. Кокошката. Всеядни животни. Свинята също всеядни животни. И жабата месоядни, защото се храни с черви. И така. Справихте се чудесно. И нека да обобщим какво научихме. Животните не могат сами да произвеждат храната си. Те се хранят с растения или с други животни. И според начина на хранене са 3 вида. Растителноядни, месоядни и всеядни. За растителноядните може да се хранят с плодове, семена, листа, корени. За месоядните се хранят с месо и за всеядните те се хранят и с растителна и с животинска храна. За домашна работа ще имате в учебната тетрадка, страница 17, втора и трета задача. И следващия час ще ги проверим. Благодаря ви за участие.